Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Стаки Вилигат и GPA TV. Добре дошли в поредното видео, което е от тази серия супер бързи видеа, където тестваме разни компютри от gplay.bg. Това тук е AMD варианта на GPlay Warrior. Никак на GPlay. Или GPlay Войн. Както искате го наречете, компютърът е с Ryzen 5 ядрен процесор с 12 нишки, с SSD, пак 120 гигабайта, но не ви трябва повече. Може да ви трябва, но и 120 стига, особено когато търсите нещо малко по-бюджетно. Процесорът е 4-ядрен Ryzen 5, на моделът е 1400. Максимум гигахерците са 3,2, като ако не се налага, той си там колко лекачко и спира да ги използва на максимум, но когато пуснете някоя игра или нещо по-така тежко, той седи на 3,2 гигахерца. Имате възможността да го оверклокнете, ако искате, но не ви го препоръчвам, особено ако няма да сменяте охладителя. С този, който е стандартният охладител, най-вероятно няма да можете да оверклоквате толкова добре. Или по-скоро ще прегрява повече, отколкото да ви улеснява нещата или май не се заслужава за 5 FPS. Но ако смените, охладителя, супер ще е. Право 4 GHz едва ли ще може. 3,6-3,7 GHz са много добре и са реално постижими. Така че това е идеално. Това е може би най-добрият избор за конфигурация в момента, особено ако търсите нещо бюджетно, главно защото видеокартата е 1050 Ti и макар че не е някаква турбо оверклокната с 1000 вентилатора и така нататък, няма значение, пак е 1050 Ti и пак ще се справя много добре в всички игри на медиум графики или ако искате повече FPS, дори и на ниски графики. Да, на високи и на ултра, може би няма да е най-якото, може да има по-стари игри, които да върват супер дори и на утра, нали, тук вече много зависи от игрите, но аз ще тествам няколко по-модерни игри. В момента има 8 гигабайта RAM, нали, това забравя да спомена, и 1 терабайт хард диск. Така че на хард диска може да си складирате някакви филми, неща, музика или някаква друга игра, която е по-голяма за SSD-то. Но в момента, между другото, апдейт на Fortnite, веднага ми прави впечатление, виждате ето тук на графата с мегабайтите в секунда, че SSD-то пише с 400 мегабайта в секунда. Много съм впечатлен от тази скорост тук в момента, а пък също така и чете с 40 мегабайта в секунда. Така че пише и чете като звяр SSD-то в момента, докато апдейтваме играта. Директно се засилваме в Fortnite, където още при парането забелязвам, че FPS-а е окей. Има към 100 нещо, даже както виждате от време на време се качва 130, 100 нещо. Супер е! Но това е предположение, че съм сложил графиката на OFF и LOW и само View Distance е на EPIC. Така че потенциално, ако искате да вдигнете графиката, сега ще видим какво става, но ако имате 144 Hz монитор и се чуете, ей, дали ще има достатъчно FPS, и в повечето случаи, ако смъкнете настройките, да, ще има достатъчно FPS. Поне това, което виждам тук, доста ми харесва. Използва видеокартата на 100%. Втората графа показва какви са процентите, докато първата показва какви са градусите на видеокартата и за момента е на 65, което е супер. Потенциално ако пуснем някаква много тежка игра на ултра и тя много се затормозява, максимумът, който видеокартата може да стигне като градуси е 80, което пак е окей. Не е никога ярко, но е окей. И когато трябва, тя ще си увеличи вентилаторите сама и ще почне да шуми повече. Абе процесорът се използва на 50%. Що се използва на 50%? Защото имаме достатъчно ядра. Обикновено хората, които имат i3 или i5 процесори, Fortnite използва 100% от процесора. Обаче тук, понеже имаме 4 ядра, които са разделени на 8 нишки, това позволява играта да не използва абсолютния максимум от процесора, ами да използва 50-60% нещо такова, докато другите останащи ресурси на процесора могат да бъдат използвани за някакви системни задачи. Или пък примерно искате да слушате музика в YouTube. Или да си чатите в някой по Facebook, по нещо друго, по Twitter. Извънеш спряк, ладно. Както и да. Но ако искате да си чатите с някой или ако искате да правите нещо друго, нямате тази възможност, когато примерно купите i3 процесор или i5. Дори в някои случаи, когато купите Ryzen 3. Но Ryzen 5 е минимума и по-скоро е така по средата, е точно това, което ви трябва, особено ако не искате да платите супер много пари. Така че мисля, че доста добре се справя в Fortnite. Има супер много FPS, а остава да проверим колко FPS ще има, когато вдигнем малко графиката, но все пак. Все пак не сме дошли тук, за да играем на WoW и OFF. Всичко винаги. О, пропусна тест. Така. Нещо прилагано. Да, май зарежда. Знаеш ли на колко бързо зарежда някакъв нещо?
Да, но на същото място, на същото място вече има 70 FPS. Някакво такова. Да, 70 средно. Което пак не е лошо, ако мониторът ви е 60 Hz, примерно. Не е някакъв eSports gaming, а е просто една обикновен монитор. Не би трябвало да усетите разликата в повечето игри, между, мисля, когато е над 60. Има някои игри, примерно като Counter-Strike, където високият FPS помага на енджина на играта да работи по-бързо и патроните влизат по-добре и такива неща. Там наистина няма значение. Но в някои други игри няма чак толкова голямо значение дали имате 200 FPS или 100 или 70. Нещо такова мисля, че е супер, ако мониторът ви не е гейминг. Добре, преминаваме към следващата игра. Тук аз съм соло, сам, остават 8 секунди да бъдете от мага. А, ти е че. Също така, компютърът струва 1339 лева. Което ако използвате промо код става 1270, но сравнено с интелския вариант на същата цена, който е около 1300 лева. Уоу, Intel варианта няма хипертрединг, по-малко гигахерци и като цяло може би дори с малко по-кофти котия, защото тази има капак, който се махна в момента, но има много готин капак, както виждате от снимката, така че това, което бих ви препоръчал. Също така, в това видео тук с Том Ротар говорихме за двойно по-високата цена в някои случаи на Intel процесорите. Така че в момента със сигурност AMD са лидера, особено когато става въпрос цена спрямо качество. Така, в PUBG, както виждате, FPS е към 70-80, нещо такова. Тук до мене паднаха някакви хора, така че ще спомеря да ги стрелям потенциално. Няма никой. Добре. Уоу, даже 100 и нещо. Това имаш някакви. Искам да застрадя някакво. За какво съм дошъл в тази игра, ако няма да застрадя някакво? Стои нещо FPS, като което съм навънка, което е супер, но имайте в предвид, че това е на low и off. Абсолютно всичко съм изключил. В момента. Това е тема, приятел. Хе-хе. Така, всичко съм изключил. Settings, very low, very low, low и off съм оставил нещата и сме на full screen, на full HD резолюция. Обаче какво става, примерно ако искам да сложа view distance да е на high и искам някакви неща да са ми на medium, примерно, защото съм свикнал на medium, shadows остава. Textures medium, effects medium, foliage medium. Защото все пак искам да си влезем очите да ни е приятно. Тук имаше още някой, сигурен съм. Видях и двама паднаха. А, е трудно. Както и да е. Както и да е, видяхме, че имаше към 60-70 FPS, когато сложихме на малко по-висока графика. Което пак е окей. 60-70 FPS в PUBG е супер найс. Супер найс. Но по-якото е отново, че процесорът никога не се натоварва на 100%, така че можем да правим някакви други неща, докато играем или може да играем, докато правим някакви други неща, изборът е ваш и по-хубавото е, че имаме избор. Така, GTA 5 ме пусна автоматично на Full HD, на 60 Hz и има две по-анти-алиасинг. Текстурите са на Very High, докато всичко останало е на нормал. Тя просто така ме пусна играта. Така че явно тя е преценила, че това е най-доброто за конфигурацията, която имаме и за параметрите, които може тя да са параметрите, които може тя да си. Както и да. За мен директно виждам, че има 100 и нещо FPS, ама не му вярвам FPS-а, поне за сега. Да видим какво стане, като излезем на трябва навънка, някакви такива неща. Кампания има. Трябва да отидем до жълтия маркер. Значи тук, макар че има някакви димове, неща и пускахме на, нали, е на нормал положението, няма Very High, не са Very High само текстурите. 100 FPS, това означава, че имаме там, ако примерно търсите sweet spot от 60 кадра в секунда, има мигдан за още да, примерно да пипнете още някоя настройка на Very High или на нещо такова. Пак процесора се използва, опа, да, използва на 50-60%, което е супер. Точно това, което ни трябва, точно това, което търсиме, точно това е причината толкова много да си кефа на Ryzen в момента, защото за не голяма сума пари може да получите нещо много голямо. През цялото време видеокартата седи на 60 градуса. Не мисля, че в някоя от игрите температурата си и се покачи драстично, което е супер.
много такова да се спрямя. А да, 100 FPS в GTA 5. Мейн макс. Даже 110 FPS в GTA 5. На норма графики. Това е като продължаваме следващия. И може би по-наблюдателните от вас или те, които наистина се чудят какво да си вземат и какъв компютър, са забелязали, че в този AMD Vojn от GPLBG има две плочки RAM, а не една. Това е защото AMD Ryzen процесорите са доста по-добре оптимизирани да работят с две плочки RAM или с 4, въобще с четно число плочки RAM. Това се нарича Dual Channel Memory и така процесорът доста по-ефикасно може да използва RAM. Също така, тази тук е на 2666 МГц, а не на 2400, както е в Intel еквивалента на този компютър. Директно може да ги сравним обаче. Prime Warrior. Ето, даже Prime Warrior SSD с Intel варианта е по-скъп с солидно количество пари и може би даже е по-слаб. Даже не може би със сигурност по-слаб. 3,6 ГГц, да, спрямо 3,2, има разлика, но все пак мисля, че това, че има хипертрединг, доста повече помага, отколкото да има с 400 МГц отгоре. Плюс това и този процесор може да го оверклокнете до 3,6, стига да сте окей с малко по-високи температури или да сте окей с това да си смените охладителя и да си вземете някакъв друг, примерно за още 40-50 лева отгоре, ви трябва да си вземете нещо, което ви върши наистина много готина работа. Но да, 2400 МГц е рамта в Intel варианта на този компютър, докато ето тук Warrior AMD SSD, освен че е по-ефтин, е с по-бърза RAM, 2666 МГц, не че има чак кой знае какво голямо значение, пак същото готино 500 W, 80+, захранване, 80+, и така да изгледа, без устройство, джойстик. Така, я дали? Не, още ми търси матч. Quake. Виждаме в Quake, да, може да съм сам, но все пак така ще може да добием по-реална представа с FPS, ще може да е по-контролиран теста, защото все пак смятам да го правя на много компютри. Има към 70-80 FPS, да кажем 75 средно. Нещо такова. И това видяхте с настройките, които играта ни пусна автоматично от началото, което е всичко на хай. Което е доста добре. Аз... Ой, чай, ти ли си ботъл? Ботъл сте? Както и да, всичко на хай. Но всичко на лоу, естествено, може да ви помогне, ако имате и спортс монитор, ако имате 144 Hz, но мисля, че 75 FPS средно, или ето вижте, че се качва на 90, когато гледам в стената. Бота, ако ме убие, съм недоволен. Както и да отива следващото. Да, Тюрче. Любимата ми. CSGO. Така, CSGO. Вече сме в залата. Компютърната. Дали сме на шефчето един лев, пусна ние за един час. Отиваме да видим настройките, на които ни пусна автоматичната компютъра. Little settings. Много ме модерно стане. Very low, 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 very low. Така, low и off, да видим. Тук директно виждам, че има 300 FPS в началото. Ще видим бенчмарк, какво ще покажа, защото нали, аз там искам да проверя нещата. А само че ще забързам клипа, нали, след това ще видим резултатите. Така, приключихме среден FPS 136. Ryzen-а не е направен за CS. И ако ще играете главно CS, може би не е най-добре избор. Но, все пак, 136 FPS, но това е в бенчмарка и между другото, понеже има средно 30 FPS в смолковете в бенчмарка, ми стане много любопитно, ако влезна, примерно, на някоя карта и си пусна там, какво това е, SFUI game, както е. Ако влезна на някоя карта и пусна там смолката, видя как се случват нещата, май ще имаме ботове, което малко ще забави процесора, но после ще изключа ботовете. Все пак, за да си направим теста, нали, в реалния случай, защото ми стана много любопитно, защото има 25 FPS в спомена. Така, може би всъщност бенчмарка да ни е лъгал, защото да, може да има ботове, но има 150-120 FPS в те базата на тези две, което нещо не е получа, че това не трябва. Това не трябва. Bot Kick All Collision. О, а добре, като кликнах ботовете 180, но пак пада от време на време до 130. Абе 180, 170, някакво е такова.
което пак не е най-якото, особено ако смятате да се състезавате, но не е и някакво непоносимо, нали? В смисъл, пак е над 144 FPS. Но да кажем, нали, ако имаше 300, ще да е друго. Добре, вътре в смока, бе, явно бенчмарка е някакъв хубаво, защото вътре в смока е 250, което файн. Обаче, като излезе на смока, има 180. Оп, 140, 130, 150. Но да, това е разликата между Prime Warrior компютъра, който е с Intel процесор, макар и да е i3, той е на 3,6 GHz. Този Ryzen 5, но е на 3,2 GHz. И точно тези 400 MHz оказват това влияние, тази разлика в FPS-а. Както видяхте, FPS-а в миналия клип е малко по-висок. И на бенчмарка имахме средно 200, тук имаше средно към 160, 170. Така че, нали, да, ако искате да се състезавате, си взимате i5 или i7 и сте супер с FPS-а, особено в CS:GO. Но както и да, минахме през всички игри, чуваме към края на видеото. И само преди това, както виждате, тук още се пази историята на натоварването на компютъра. Използвала се половината видеокарта, това е в CS-а, само половината видеокарта и една четвърт от мощността на компютъра, защото се използваше само едно ядро. В Fortnite, както видяхте, беше към 60-70% на натоварването на процесора, в GTA 5 пак такова, така че пак това е може би много готино решение за мултитаскинг и за, примерно, за някакви много неща едновременно. Това беше за AMD Prime Warrior. Компютър за 1339 лева или 1270 с промокод Степлана, например, или някой друг, не знам. Толкова струва компютъра и освен, че е с по-готина кутия, е с малко по-хубав процесор. Даже аз лично бих казал, че е доста по-хубав, но нали, зависи от гледната точка. Ryzen 5 е готин. И се надявам, че съм ви помогнал с избора на компютър или поне съм информирал за нещо, което не сте знаели до сега. Не си, че видяхте, ако ви е харесал клипа, може да го лайкнете, не забравяйте да се абонирате с канала ни, да ударите мене здраво към банката, защото е супер нужно и ще се видим в следващия клип. Или въобще може да гледате целия плейлист с видеа от този тип, където тествам няколко игри набързо и така нататък. Напишете също така в коментарите или въобще някъде, където намерите, може и на страницата ми във Facebook, да напишете какви игри искате да тествам други. Но все пак, нали, не мога да тествам 100 игри, защото ще станат супер дълги видеата. Ще видим следващия клип. Приятно чакане!